Каква е идеята? Ясно. Ясно, нали? Да. Идеята е да махнем всичкото изтощено. Отпред да е малко така... Напластена. Да. От дължината колко? По принцип, по преценка. Не само тук да стане изведнъж, ама 2-3 пръста, така може. Да влияе. Но един пръст по-малко. А с какво си я оправиш? Дали с пресата, ама гледам само... Ама само като си я изкъпя. Демек горе-долу 2 пъти в седмицата, след баня да изсуши и с пресата или я изправям или я навивам. Всеки път, като си я миеш, де факто я Да. гориш с преса. Да. Какво къдрава ли? Що я изправиш? Не, никаква не е, това е Няма проблем. Има никаква пострижка. Според тебе дай се навери го и дай косата толкова. Всяка една термична обработка гори, но пресата със сигурност е най-лошото от тях. Термозащити, ако не използваш. Да. Много е приятно, интересно. Супер. Да, бетончето на мен много интересно. Трябва да се коментира така. Виж, аз напред го завъртях. Да, Даже тук имаше такава извив, където дава обем и много му отива и така. Супер. Благодаря. Добре.